Поголовна сеч от Държавна гора в Монтанско. Близо 140 дървета са изсечени край село Пърличево. Кой стои зад незаконните набези? Репортаж на Биляна Борисова. Тръгваме с горските служители към изсечената гора по трудно проходим терен. На място дори разбираме, че бракониерите са си направили път през нива, за да могат по-бързо и лесно да се придвижват. А навътре в гората срещаме Методи с каруца пълна с дърва. Моли да слизаш така в гората да крадеш дърва. Ако трябваше ги стоя, момчета, аз съм сакатин. Дойдох днеска да натоварим. Ама добре бе, човек, така не става. Значи трябва да имаш първо позволително сеч. Преди Методи и каруцата му обаче, гората е била масово изсечена и изнесена от бракониери с помощна техника и автомобили. Мога да кажа само, че има пропуск на горския. Територията на стопанството не е малка. Тя е близо 27 000 хектара, така че не може винаги на момента да се открие нарушение. Затова след сигнал до полицията на място горските констатирали, че бракониерите са действали няколко седмици. Липсват 138 дървета от 50 годишна гора. Имаме съмнение тук кой е извършил нарушението, защото само преди 10-на дена задържахме един бус транспортер на пътя. Съставени са два акта и те са съставени за транспортиране незаконна дървесина, немаркирана, без превозен билет. А на Методи му беше съставен акт за най-малко 50 лева. Дървата от каруцата ще бъдат конфискувани. За новините на Ново от Монтана, Биляна Борисова.